И да, здравейте, подобни на моят канал, аз съм Нодър Гейч от Armas TV и днес да ви разкажа едно кратко клипче, за което да ви кажа новите неща, които си стават за Armas TV с фахля. Първо, това е програмата, която снимам. Actions. Много лесно да закачвате вие клипове, както виждате тук един клип на The Forest. Чуете тук и тук пише да слушате името на клипа или някакъв коментар. Така. Тук аудио си изберете какво да ви бъде или без. Тук се видео купците. Тук откъде, нали, как да се вижда. Когато напишете тук името, например Глеция, ще ви изпише надписа Star. Така се качват видеоклиповете, програмата Action. Аз си цигли безплатно за 3 дни, но ми става някакъв бък, сега ме завинаги. Другото нещо, което иска да кажа е Steam. На нов акаунт имам. Едно трюкич, това е снимката. И дъп. Отиваме, както където качвам видеоклипове. Ето го YouTube. Искам тук. Това са абонаментите ми. И са доста. Отиваме ето канал. И виждам тук как скачват видеоклипове. Ето го имате и видеоклипове. Много е лесно да скачват, както обясних. И това беше от мен. Абонирайте се, харесвайте, лайквайте. И това беше, вие бяхте 7-2 трюки за този кратък.